Тя е от 15 години в музикалната сфера. Клиповете имат милиони гледания, профилите стотици хиляди последователи, но сега тя влиза в битка за народната любов от една друга сцена. Кандидат е за депутат от партия Меч. Защо влиза в политиката? Следва разговор за закони, финанси и друго. С Роксана ще говорим сега. Здравей! Здравей! Преди всичко, нека да уточним с кого ще водя този разговор. С певицата Роксана или с кандидата за депутат Антоанета Линкова? С човека Роксана. Заради това, че интервюто все пак ще има политически характер, ще трябва да преминем на вие, въпреки че много пъти сме говорили на ти за твоето творчество. Сега ще говорим по други много важни, сериозни за страната ни въпроси. Преди всичко, кога и защо реши да се включиш в политиката? Първо искам да кажа, че аз от много години се бунтувам сама вкъщи пред телефона за неправдата, за това хората да живеят честно, спокойно, нормално. Сякаш като приказка искам това да се случи. Да не е някакъв, да е някакъв сън, от който да се събудим всички и да живеем по-добре. Да, аз съм човек, който много защитава етноса си. Който много скача на тази тема, цигани, българи. Много искам да не е така. Много искам след години това да се е променило. Да, със сигурност ще отнеме много време. Искам да няма расизъм. Искам да живеем всички под един покрив. Емоционална съм в момента, защото чух много за себе си. Прочетох много за себе си. Съжалявам. И си казах, аз го правя за един народ. Съгласих се с господин Василев, за да го направя за един народ, който години наред ходи по ръба. Ниски заплати. Висок ток. Не можеш да помогнеш на децата си да живеят нормално. Стари хора, които едва му свързват двата края за едно мляко. Аз съм човек, който обиколил цяла България стотици пъти. И не само цигани, и не само българи. Аз съм обичан изпълнител. Смея да го кажа пред Господ, че аз съм обичан изпълнител. Ставала съм свидетел на хора, които нямат пари наистина един хляб да си купят. И може би това беше момента, в който си казах, да, аз наистина мога да помогна децата ни да живеят по-добре, да се чувстват прекрасно в държавата си. За какви пари говорим тук? Какво ли не прочетох? Тя взела пари. Какви пари? Аз живея спокойно, живея добре. Изкарвам си парите с честен труд, пея, храня си децата, гледам си семейството. Тук не става въпрос за никакви пари. Първо да искам да уточним в началото на нашия разговор нещо. Вие казвате, аз влизам в политиката за да защитя моя етнос. Вие знаете обаче, че влизате в битката за народен представител, а не за представител на ромския етнос. Тоест, всички тези послания, които предстои да кажете и от нашия ефир, те се отнасят само за вашите хора или за всички хора? За всички хора се отнася това. Аз затова казах, срещала съм всякакви хора, от най-малките до най-възрастните, които наистина ходиме по ръба в тая държава на бедността. Искам и се това да се промени от корен. Искам и се вече да живеем по-спокойно. Нека да видим как това може да се случи по същество. Вие заговорихте за коментарите, които сте прочели в ваш адрес. Факт е, че музиката ви има страшно много последователи. Прочетох някои от коментарите. Бих искала да вземете отношение по думите на хората. Казват, в момента този те използва за гласовете на ромите, които ще гласуват за теб. Как ще отговорите на това? И ако мога да перефразирам този коментар на този ваш последовател, дали смятате, че тази покана за политиката дойде заради вас самата и заради вашето умение, или заради всички хора, които ще ви се доверят и ще гласуват за тази партия, която има нужда от гласове, за да мине 4%-ната бариера? Аз не мога да бъда използвана по никакъв начин. Аз съм момиче, което има маса от фенове зад гърба си. И така както излизам сега и защитавам позицията, която съм решила да заема, така по същия начин мога да изляза и да кажа, че съм използвана или че съм била използвана. Аз съм тук, защото тези хора са преценили, че аз имам качеството да се боря за нашия народ. За всички. Кажете, кой е първият законопроект, който ще предложите, ако станете депутат? Първо ще искам ромите, циганите, защото не обичам да използвам тази дума, да се научат да живеят като равноправни българи. Как става да спазват законите. Как става това на практика обаче? Ами, хората, които са около мен, вече имат така създаден план.
това как да се случи и така както се е случило в Унгария, примерно, така може да се случи. Кажете тук ми конкретна стъпка. Отиваме в махалите, даваме пари или не даваме пари. Не даваме пари изобщо. А какво? Тогава какво? Това не става с раздаване на пари. Аз знам проблемите отвътре на мен, дори не ми е нужно да хода по махалите. Има ли някой, който знае по-добре от мен какво се случва в махалите? Аз знам какво се случва там. На практика, защото вие знаете, толкова много и неправителствени организации и политици винаги се заиграват с ромите, когато стане въпрос за избори. Ето, когато обаче изборите да си отминат, тези групи, техните проблеми остават същите, каквито са били преди ето, това. Ето, това искам, това искам да конкретно да ми кажете едно нещо. Една стъпка, която ще направите, за да направите живота им по-добър и за да бъдете по-интегрирани в обществото, което казахте, че искате в началото. Това, което искам нашите цигански деца да разберат заедно с техните родители, че те трябва да учат. Как ще го разберат това? Като им се говори, като се поставят закони, ще има правила, децата трябва да учат. Не може да не се ходи на училище. Това и да искаме да сме жертви. Сега. Аз не искам да сме жертви. Но това правило за ученето го има и сега. Правилото социални помощи срещу учене, срещу ходене в детска градина го има и сега. Но вие знаете, че това не винаги се случва. Защо? Как ще се промени? Ще се промени с нов закон, който ще се измисли да е такъв, че да се спазва. Има хора, които ще помислят за това нещо как да се учи, но аз знам какъв е проблема в махалата. На тях им се обещава нещо на 4 години и след това на следващите 4 години. Защо, примерно, нещо, което мене лично ме бесява? Защо тези деца са вечно в кълта? Толкова ли не стига асфалта до тия улици? Но толкова ли не може да има осветление? Толкова ли не може да има кофе за буклук? Но трябва да стигаме до темата за парите, нали така? Да, но това не е да им се раздава пари на ръка. Няма как да им се раде пари на ръка. За какво са му тия пари на ръка? За какво да изваля да му дам тия пари? Да му кажа гласувай за мене? Няма шанс това да се случи. Не гласувай, като не искаш да гласуваш. Аз пари няма да ти дам. Но правилно ли ви разбирам, че вие по-скоро ще набелязвате проблемите, а някой друг във вашата партия ще измисля как да ги решава? Защото чувам, че вие знаете кои са проблемите, но не знаете как да ги решите. Така ли е? Не е така. Знаем всички заедно как да ги решим. Да, аз съм много нова в това нещо. И съм честна и откровенна с теб. Така както станах популярен изпълнител и не бях готова за това, така и сега влизам, не знаейки много неща. Но аз знам техните проблеми. Аз знам те от какво се нуждаят. Как обаче ще промените разбирането на тази общност за себе си? Защото знаете, че понякога част от проблема не е само, че някой не дава или някой не обръща внимание, а е, че може би тази общност в някакви моменти иска да живее по начин, по който живее. Това как се промени? С лицето, което стои пред теб. Щом аз мога и те могат. Още един коментар искам да ви прочета, който е написан под някои от вашите публикации, че влизате в политиката. Докато всеки не застане и прави това, което може и му призвание, нищо няма да има напредък. Критиката на хората, ако я разбирам правилно, е какво умее тя и какво разбира тя от политика, за да влиза в политиката. Не трябва ли да стои там, където е толкова добра и където има толкова много почитатели? Как ще отговорите на това? Какво е вашето образование? Аз съм със средно образование. По принцип, знаеш ли, подкрепям хората, даже които пишат и това. Съгласявам се с тях, защото те имат своето право да мислят така, защото минаха много хора. Минаха страшно много политици, не с едно, с две висши образования. И не са доволни от управляващите, може би. Знаете обаче, че на практика понякога нещата изглеждат по-различен начин. Знаете ли, например, каква е процедурата да се приеме един закон? Дори да е най-добре написания закон. Как става това, знаете ли? Ами аз съм тук, за да ме научат. Няма хора, които са се родили научени. Трябва ли човек да се учи на толкова висока позиция, на една от най-високите позиции в държавата, депутатската? Ако аз съм тук, защото е трябвало да съм тук, ще науча всичко, каквото е необходимо. Ако не е трябвало да съм тук, аз нямаше да съм партията. Искам да ви впитам един политически въпрос. Вашата партия казва твърдо не на ГЕРБ, на ДПС. Разделиха се, знаете, с Има такъв народ, разделиха се и с Продължаваме промяната, Демократична България. Ако успеете да влезете в властта, с кого, с коя партия виждате, че могат да бъдат прокарани тези ваши идеи, които още не са облечени в закони? При положение, че всички тези партии, на които в момента социологията им дава вход във властта, ви им казвате не. То останаха само БСП и Възраждане. С тях ли ще работите? С кого ще работите? Най-вероятно ще работим с хората, които не подкрепят партиите, които и ние не подкрепяме. То останаха ли такива? Това е въпрос. Защото да предложиш закон е едно, но да има с кого да го приемат този закон е съвсем друго. Аз мисля, че господин Василев е достатъчно умен, интелигентен и борбен в това, което прави, за да създаде най-добрия план.
Тоест, очаквате от него всички юридически действия и всички политически разговори. Вие се фокусирате в ромската тема. Правилно ли разбирам? Ами, ние сме един изключително сериозен и голям екип с толкова много хора, които всеки един от тях е компетентен в това, което ще прави. Какво мислите за другите хора от шоу-бизнеса, ако мога така да го кажа, които са в политиката в момента? Други хора от музиката? Слави Трифонов, Христо Петров и Цухазарта. Какво е мнението ви за тях? Аз не мога да коментирам никой. Радвам се на всеки успял човек в тази държава и мога да пожелая само успех. Винаги на участниците политическите в нашото студио им задаваме блиц въпроси. Те са и от личен, но и от финансов характер. Да започнем с някои от тези въпроси и към вас. Какво мисли най-близкият ви човек за това решение да влезете в политиката? Моя любим ме подкрепя във всичко, което правя и той е на мнение, че аз пиша история. Ако не влезете в парламент, оставате ли в политиката? Ако Бог е решил, да. Ясно е какво можете да спечелите от тази политика. Давате ли си сметка какво можете да загубите? Наясно съм, да. Какво? Години наред борба да бъдеш обичана, да се бориш сама. Всичко, което съм постигнала до сега в кариерата си, съм го постигнала само и единствено сама. Без да бъда бутана от влиятелни хора, без да се хвърлят пари, за да стоя горе. Винаги съм се борила сама. Падам, ставам, една врата ми се затваря, друга ми се отваря. И като всеки жив човек имам притесненията единствено и само за моята кариера, защото аз съм човек, който никога няма да спре да пее. Казвате, кариерата ми е важна, важно ми е да пея. Не се ли опасявате, че това пъти, по който тръгвате, защото в момента социологията дава около, да кажем, 1% на вашата партия, нещо такова, много малки проценти, преди да се стигна до тази заветна 4% бариера, сигурни ли сте, че ще си струва и че няма да загубите повече, отколкото ще спечелите? Ако човек не опита, не може да знае дали печели или губи. Знам само, че ако съм успяла не един човек да помогна, на 10 човека, на 100 човека, аз наистина съм постигнала нещо сериозно в живота си. Освен това да правя песни, да снимам скъпи клипове и да караме скъпи коли. Колко по-богата очаквате да излезете от политиката? О, изобщо не мисля за пари. Чувствам се добре така в кожата си. Кой е най-добрият действащ партиен лидер в българската политика, без да включваме лидера на вашата партия? Мислех, че си ми приятел. В момента говорим като журналист с политик. Аз мисля, че нашия лидер е най-добър. Добре, няколко финансови въпроса, които задаваме на всички представители на политически сили, които сядат в това студио. Вход в еврозоната, да или не? Мисля, че правилното решение е да. Бъдеще на България в Европейския съюз, да или не? Да. Либерализация на енергийния пазар, да или не? Не. Данъците ще се променят ли? Да. Как ще се вдигат, ще се понижават? Естествено, че трябва да са надолу. С пари откъде? С пари откъдето трябва. Добре, ще отговорите. Осигуровките трябва ли да се вдигат, да или не? Не. Минималната заплата, колко трябва да е тя според вас? Колкото се може повече нагоре. Ако и трябва да живеем като европейци, трябва да живеем като европейци. А пари откъде? В България няма ли пари? Ние нямаме пари в държавата. Вероятно има пари, но много хора твърдят, че искат. Време да ги видим тия пари. Да. И колко трябва да е вашата заплата? Колко смятате, че заслужавате вие като депутат, ако влезете в Народното събрание? Изобщо не ме интересува това. Аз изкарвам достатъчно като певица. Искам на финала също да отправите един призив, защото сме ви канили в нашето предаване в рамки на такива предизборни включвания в ролята ви на певица. Какво бихте казали на всички представители на вашия етнос, които знаете, че често биват използвани в дните преди изборите, да продават своя глас? Ако може да се обърнете за 10 секунди да им кажете нещо, какво би било то? Искам да им кажа следното, че ние не струваме 100 лева, не струваме 2 кебапчета и 2-3 кючека, които да се завъртат. Ние сме нормални хора, като всички хора. Ние сме българи. И живеем в България. И си обичаме държавата. Добре. Гласувайте за това да живеем по-добре. Антоанета Линкова, въпозната като Роксана на всички вас, нашите зрители, в студиото на Събуди се за първи път в първото си интервю в качеството си на кандидат за депутат. Благодаря ви.